Какво правите, хора? Как сте? Да, 2025 е с на Сето Логомати. Другата мъжка котка не знам къде отиде. И голямата моята черния котарак. Не знам къде отиде. Аз и Янка хапваме вишни. Там е и Анджела. Сега ще я намерим заедно. Анджи! Къде си? Ето я. Кажи здрасти на приятелите. Как сте? Айде ти да върши. Кой дойде? Никой не чака. Много съм голям. Батен. Кой вика си, Ана? Кума капи! Аз казвам климатика. Чао, приятели, обичам ви. Така, как се протегна. Виж, я личиш, че вече... малко пак е дебела, ама... Имала е бебета, вече няма. Сега ги рани. Случат я. Ай, чао. Това пък късчеше.